Вселената има свои невидими правила, които управляват всичко, от звездите на небето до нашите мисли и емоции. Тези правила се наричат духовни закони и те ни помагат да разберем защо се случват определени неща в живота ни. Един от най-важните закони е законът на компенсацията. Той ни учи, че всичко, което даваме или задържаме, по един или друг начин се връща към нас. Това не е наказание, а естествен баланс, който ни помага да растем и да се учим. Други закони включват закона на привличането. Привличаме в живота си това, което мислим и излъчваме. Законът за резонанса. Хората, събитията и енергиите, с които се свързваме, отговарят и отразяват на нашето вътрешно състояние. Законът за причината и следствието ни казва, че всяко действие има последствия, видими или невидими. А законът на равновесието и хармонията доказва, че Вселената винаги се стреми към баланс. Когато нарушим вътрешния или външния си баланс, се появяват ситуации, които ни връщат към хармония. Разбирането на тези закони ни дава възможност да живеем по-осъзнато, да поемаме отговорност за изборите си и да създаваме жизнена енергия и изцеление за себе си и за другите. Моята мисия като духовен ментор и създател на тази страница е да помагам на хората да открият тези скрити механизми, които управляват живота ни